Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим, така да се каже, извънреден епизод. Този път повод за него е оттеглената оставка на отново актуалния президент на Българския футболен съюз Борислав Михайлов. След като колко, Жоро, беше? 9 месеца, колко беше в оставка. Година и 9 месеца. Година и 9 месеца. Боби Михайлов изведнъж реши, че трябва отново да поеме управлението на родния футбол. Така по спомен, обяснението му беше, че се е починал и може отново да се захване за велики дела да върши. Прекрасно. Представяш ли всеки, ако започне да излезе 2 години в почивка и после каже, ай, стига, че връщам се. Примерно, работник на работодател, работодател на пред своите съдружници и така, и така, и така, и така. Говорим по тази логика. Говорим по пазарната логика. Ако всеки трябва да се почива, когато му скимне, докъде ще я докараме? Всъщност, видяхме докъде я докара футболния съюз. До Гибралтар. До Гибралтар, както един колега днес четах пише, Гибралтар е една скала и един пясъчен провлак. И 30 000 души население. Нека се го кажем, все пак наистина беше много хубав коментара. Желю Станков от вестник Тема Спорт. Точно така, точно така. И проблемът е, че на никой не му дреме. На никой не му дреме и в общи линии аз не виждаме реакция от клубовете, от по-големите клубове. Това значи в крайна сметка кликата в момента си брани си интересите. Еми именно. И поне се появи много силна кандидатура в лицето на Бербатов и неговия екип. Бих казал, Проточанов също не е за подценяване. Човек с много опит и популярност, особено в определени региони. И се видя, че статуквото се разклати. И е кристално ясно, че с този ход Боби Михайлов цели да отложи развръзката. И може би да подготви почвата за неговото преизбиране. Защото 25 юни деца вика чука на вратата, докато февруари 2022 година има предостатъчно време, именно да се заложи, както се казва, на агитационна дейност, на предизборна кампания, каквото и да означава това в футболния съюз. Всички знаем всъщност какво означава това. Нати на тебе малко, ти ще ми дадеш един глас и така. И в някои случаи се действа с определени заплахи. Стари приеми, които бяха въведени при 20-тина години, за съжаление, доста доразвити. И всеки говори за реформи в българския футбол, никой не ги прилага. Сега се видя, че младият екип на Бербатов и добре подготвен екип на Бербатов е готов да направи промяна. Тази промяна обаче плаши. Плаши хората на статуквото. И те се видя как реагираха. Всъщност, това не е индивидуална реакция на Борислав Михайлов, това се е общо планиран удар. Добре са добре използвани с оглед на това каква е политическата обстановка в момента. Пълна нестабилност, правителство в оставка и премиерът Бойко Борисов, не знам да го имаха бивш премиер, все още е действащ премиер. Премиерът в оставка Бойко Борисов вече не е с тези позиции, които беше, както и партия ГЕРБ. Също в момента един бъркоч в политиката, който се използва много добре от конюнктурните играчи на БФС и идеята е приказката да продължи. Само, че не знам къде ще продължим. Може би ще почнем да играем с Фолкландски острови. Всъщност те са, мисля, че британска територия. Но не съм сигурен дали имат някаква независимост. Мисля, че играха отделно. Това няма значение. Каква приказка? Тя тая приказка, ако продължава така, за момента отива към трагичен край. За кого е трагичен край? Ако продължива още малко, на мен ми се струва, че ще бъде направо с фатален. И то 18-20 милиона бюджет, хубави командировки, спане в хубави хотели, кетеринги, банкети, почивчици, пътувания с чартери с национални отбори, не само мъжки, а и различни други. Лагери, семинари. Да продължавам ли? Значи, това се точно една приказка. Имаше един филм Приказка без край. Тук нека да, нали, да леко да префасонираме. Всъщност пак му се каже Приказка без край. Само че една беше едно интерес от детско фентази, докато тук жанрът е един тежък филм на ужасите, по-скоро. Отново със същото наименование.
за съжаление. На мен ми се искаше, в крайна сметка говорим за наистина едни от най-големите легенди на българския футбол, искаше ми се да не се омазват чак толкова много. На всеки му се искаше. Каквото успяха да омажат до сега, да бяха останали до тук. На всеки му се искаше. Още повече, че това бяха герои и все още са герои от това незабравимо лято. Донесоха повечето от тях голяма радост на народа. Вдигнаха футбол до невероятни висини, но в момента същите тези герои се превръщат в... Не знам точно каква дума да използвам, не искам да използвам категории и квалификации, но всичко друго, но не и хора, които донасят радост на народа. Напротив, да, вярно е, всеки от тях дига ръце, казва, ние осигурихме всичко. Осигурихме хотелите, осигурихме лагерите, осигурихме екипировката. Само че Васко Молотика, която и да докараш агенция футболна в момента от България, може да го осигури същото без никакъв проблем. Екипи, терени, хотели и... Какъв е проблема? Жоро, може да фанеш на труп. Един туроператор може да вкараш, туроператорска фирма, ще го осигури същото. Да не говорим в момента при криза, колко са гладни самите туроператори. Може да го докарате на много по-добра цена. Ясно е, че промяната в българския футбол е крайно наложителна. И тя се беше задала. Без значение дали ще е Барбатов, дали ще е Порточанов, дали ще е Ивков, никакво значение. Факт е, че много хора пожелаха тая промяна. Факт е, че се виждаше на хоризонта и в един момент явно тук, точно както Барбатов казва, само че той каза, че му намирисвало на страх и паника, на мен лично направо ми вони на страх и паника. Добре контролиран страх и паника, защото хода беше много добре премерен. Това не е паническо действие, това е много добре премерено тактически удар, би го нарекал. Значи самия за голямо съжаление. Там по себе си удара се е наистина тактически, в стратегически, в точно определения момент. Как посече, надявам се всъщност да не е посякал ентусиазма на хората, които претендират за мястото на Борислав Михайлов. Не, няма. Това по-скоро би още повече обострило амбициите, според мен. Дори биха се появили нови играчи. За мен лично тези, пак казвам, легенди на българския футбол донесли ни наистина невероятни емоции, положителни. С този си вход тотално се компрометираха. Тотално. Не че до момента беше малко, но сега вече наистина забиха последния пирон в ковчега си от компромати. Вчера имаше едно друго интересно решение, 16 отбора в А-група. Аз не знам доколко е легитимно и доколко се позволява. Все още не. Нещо, дали няма на 25 май, само че на 25 май ще го вземат това решение. Би трябвало да го вземат официално или ще бъде обсъждано. Като в същото време 25 май вече бъде приключило българското първенство. И тогава ще има ли изпадащи, ще има ли баражи за изпадане, какво ще става още? Ясно ли? Не бе, Жоро. И пак ще измислят някакъв хибриден, изкривен вариант. Тогава вече ще се знае кои са изпаднали. Те са изпаднали, обаче като вземат едно решение. И съответно ще се знае кои би следвало, трябва, редно е да бъдат поканени. Както беше през 2016-та. Сега е в видоизменена форма. Да, те са го правили достатъчно така изкривен вид, деформиран. Така че също с какъв е проблем, като си помислиш. Няма никакъв проблем, изпадат си. Не мога да решат и 28 отбора да направят тази група. Изпадат, да вкарат всички желаещи от бей от веда да играят. Това е. После си канят който трябва и така. Всичко е... Абсолютно е така. Всичко е тип-топ. И може би сега е вече момента наистина да покажем има ли футбол на общественост или всичко е умряло. Но то ще се разбере. Така или иначе, аз всичко това би го характеризирал като един срам, огромен позор, за съжаление. Пак казвам, защото аз действително израснах с успехите на тези хора. Абе, ясно, сега да говорим тези успехи, да не ги говорим. Които в момента съсипват футбола ни.
За съжаление, не всички, не всички мога да ги пречисля към тях, но голяма част от героите, за съжаление, да. Казвам тези, които в момента са във властта, в БФС и са вкопчили в нея като... Еми, вкопчили се. Като пиявици са вкопчили във властта, което е много жалко. Защото това е една много, много сладка хапка. Една яства, на която може да си караш деца вика цял живот. Жоро? Въпрос е обаче какво се случва? И защо тази игра в България е почти мъртва? Ами, що? Щото не се мисли за играта, ами се мисли за други неща. Да. Ако искаш да спрем до тук, да досъдим толкова. Еми, айде, пускай Преслава и да спираме. Пускам. Може ли да не е Преслава? Може ли да е Андрея, примерно? И не знам предпочитанията какви са. На стария нов шеф са ясни, кои са предпочитанията. Пускай Преслава и да спираме, докато ние... Аз бих пуснал... Моите са малко по-различни, но айде да не влизаме вече в детайли. Като ние спряли българския футбол, учен, за съжаление, са страшна сила на там учат нещата. Уви, да. Добре. Окей. Айде. До скоро. Чао на всички.